Здравейте, казвам се Радослав Геннадиев и ще ви представим Найден Гармедолов и ще го попитаме няколко въпроса. Така, здравейте. Здравейте. Може ли да ви попитаме няколко политически въпроса? Ами не знам, можете ли? Какво мислите първото, което е за еврото? Ти много ударно почваш, бе! За еврото. Накратко, майната му. Но тук бих искал да се конкретизирам, тъй като видях доста спекулации, че едва ли не те, които са против еврото, са за Русия, което не знам как го правят като логика. И плюс това, покупателната способност на еврото не е равна на българския лев, защото българския лев беше доста стабилен, тъй като 97-ма е обвързан всъщност към еврото, което според мен създава много сенс. Тоест, защо ни е необходимо еврото, при положение, че българския лев беше обвързан с валутен борд и то точно в този момент. Добре. Вие като гражданин лично, кое предпочитате? Евро, лев и като отидете в магазин да си купите нещо, например. Дори най-ефтината стока, да речем. Не ви ли се струва, че някакси, че ви лъжат, мамят? Да, по така магазините, надвишават цени, закръглят ги. Нормално? Не е нормално това. Искам да кажа, че е по-добре с лев. Добре, защо? Защото станаха много закръгляния на цените след като влезнахме в еврото. Всичко стана много по-скъпо. Значи сме на едно мнение. Да. Добре, давайте следващия въпрос. Следващия въпрос е... Пак аз съм ви на гости, не вие на мен на гости. Така е. Какво мислите за партия ГЕРБ? Партия ГЕРБ? Да. Бойко Борисов последните няколко месеца, откакто бе създадено онова правителство, което го свалихме и вие бяхте на протеста, рамо до рамо, така че знаете за какво става на въпрос. Така е. Вие изразихте своето недоверие. Борисов по-скоро като че ли стана обслужващ персонал на Пеевски. Не знам ако сте го забелязали, но Пеевски каквото каже, Борисов веднага се съгласява с него. Просто и то се вижда, че в Борисов доверието падна, неговата партия падна, макар че пак дават първа сила, но трябва да направим всичко възможно да гласуваме максимално много повече на тези избори, за да може да възпроизведем един парламент, който няма да потъпква нашия национален интерес. Така, да ви питам, какво мислите за тези политици в кавички, Бойко Борисов, сега си изразихте мнението за него, за Кокорчевци, за Слави Трифонов и за теб подобни келеши? То се вижда. Слави Трифонов повече никога няма да влезе в политиката отново. Той имаше шанс, спечели изборите още 2021 година, имаше възможност да направи правителство. Той предложи Мики Мауса от правителството на НДСВ, където беше най-слабия министър. И то го предлага за министър-председател, което поред това, което гледам сега, наистина, може би така Слави не е искал всъщност да прави правителство, просто се е опитал да яхне гребена на вълната и да върне Бойко Борисов на власт. Относно другите политици, подобни, така наречени политици, Евелин Михайлов мошенник от класа. Мошенник. За Радостин Василев по-скоро имам смесено мнение. Виждам го действа, но като че ли не е това, което трябва да бъде. И така. Какво мислите за така наречения Европейски съюз? Интересен въпрос. Интересен въпрос, тъй като наскоро гледах, имаше дебат с участието на Костадин Костадинов от партия Възраждане, където позициите много силно не се припокриват и евентуално бихме си станали партньори, ако влезем в парламента, разбира се, но това го решават българските граждани, не ние. Относно Европейския съюз, то незабавно трябва да излезем от Европейския съюз.
незабавно от НАТО, защото ни погуби като народ, като държава и това е факт. Особено след еврото, българите са още по-силно настроени на тази вълна да се махнем. В момента ще ви задам един въпрос. Според моето мнение, това не знам дали е вярно за вас, дали мнението е такова. Според мен е така, като гледам как върват нещата, като влезнахме в еврото, ние сме по бюджети, като пари в държавата, ние сме най-долу. Какво мислите за това? Ами, ние сме си най-долу от край време. Само, че с еврото плащаме вече дългове на фалирали икономики. Но въпреки, че са и фалирали икономики, те имат много по-високи заплати от нас. Което е факт. Така е. Ние с еврозоната, т.е. след влизането ни, то е като пирамида. Влиза един, плаща ти дълговете, плаща ти всички твои безразсъдни харчения. Тоест, това ще рече да нямаш пари, пък ти да харчиш на воля, се едно, че ги имаш. Това е задлъжняване. Това е задлъжняване и ако Северна Македония се присъединят към Европейския съюз и приемат еврото, те тогава ще подпомагат нас. Тоест, какво ще рече това? Че пирамидалната схема за сега работи брилянтно. Да поддържа фалирали икономики и силно доказателство за това, че ако еврозоната утре се разпадне, ще стане 97 година, вие не знам, помните ли или не, какво се е случило тогава, хиперинфлация и тогава може би ще стане много по-зле от 97 година, това го предричам. Така, нека продължим с един много интересен въпрос, според мен, не знам дали така всички хора мислят, но какво мислите за президента на България, Румен Радев? Президента бих казал, че има своите шансове все още. Има своите шансове, като направи партия, но трябва да се коалира с, така да речем, партии, които наистина се оказаха опозиция. Не са ментал опозиция, като ППДБ, които управляваха преди това с Бойко и Пеевски. Трябва да управлява президент, според мен, в една коалиция с Възраждане и Метич. Но президента и той направи няколко грешни хода. Например, много късно призова за референдум за еврото, при положение, че Възраждане въведоха, събираха подписи, 604 000 подписа, даже над 604 000 подписа събраха, ако не греша. И това стигна до Народното събрание, не се гласува, но президента имаше шанс той да гласува за иницииране на такъв референдум. Той не пожела. Сега има шанс да поправи своята грешка. Нека го направи. Не мога да направя, защото това не ми харесва как стават нещата, но нека продължим с така последните два въпроса, които имам да ви задам. Така наречените партии ГЕРБ, ПДБ или там не знам точно как Какво беше. са тях? Какво мислите за тези партии и другите такива като тях? ГЕРБ са мошенници, ППДБ също са мошенници. Така. ДПС на Пеевски също са мошенници. Партията на Доган няма да влезе, Величие няма да влезнат, Възраждане ще влезат много силно в следващия парламент, много силна подкрепа. Меч също ще имат подкрепа. И като цяло това е моето мнение, но добре, виждам, БСП е на ръба. Добре, нека задам последния въпрос, който е много хубав и искам да видим как ще ми отговорите. Понеже аз съм за ГЕРБ, за Възраждане и Меч. Много смешно, обърках се. Нека си поправим грешката за Възраждане и Меч. Може ли да ми кажете вашето мнение за тях? Ами Възраждане и Меч са алтернативата всъщност. Алтернативата са, но без президента като че ли няма да имат този шанс да влезат така както трябва. Да, няма да имат този шанс да са над 120 депутати. Така е. Затова президента Радев сега трябва да предприеме действия. Ако не сега, то кога тогава?
Добре. Нашите въпроси свършиха. Благодаря, че дойдохте на гости. И нека хора да се абонирате за канала и така. Може да очаквате други интервюта с други хора, които питаме почти същите въпроси. Може и да има друго интервю за друга информация. До чуване. Благодаря.